Изработват нов план за разтоварване на заседания край Камен бряг кораб Вера Су. Около 500 тона от азотния тор на кораба вече са претоварени. Акцията обаче беше прекратена заради изтичане на тора в морето. Сега още новини. С още новини включваме доцент Николай Вълчев, директор на Института по океанология при Българската академия на науките. Добро утро, казваме. Добро утро. Сега, нека да започнем първо от този въпрос. Знае ли се точно какви са торовете? Какво съдържа? Трябва ли да се тревожим от това изтичане всъщност? Да, тора е карбамид, който е може би един от най-често използваните торове в селското стопанство. Това е азотен тор с високо съдържание на азот, около 46%. И реално той не представлява токсичен отпадък или токсичен елемент, който би застрашил по този начин, чрез своята токсичност, живота в Черно море. Защото това чухме наистина и от фирмата превозвач, че няма нищо тревожно, но аз лично най-много се тревожа, когато някой ми каже да не се тревожа. Затова питам, започваме от там, наистина от наша гледна точка, знаем ли какви са торовете, трябва ли да се притесняваме, какво ще се случи тук насетне? Имайки предвид, че това не са токсични вещества, това все пак представляват торове, т.е. хранителна среда, в която могат да се развиват фитопланктонните организми. Може би вашите зрители знаят, че азота наред с фосфора и силиция са основните биогенни елементи, т.е. елементите, които раждат живот и съответно те спомагат за продуцирането на фитопланктонните организми, които пък от своя страна са основните снабдители на кислород на морската вода. Разбира се, когато те се развият в прекалено големи количества, се получават така наречените цъфтежи, което пък от своя страна води до, в много случаи, до при тяхното отмиране и гниене на дъното, до хипоксия или аноксия, т.е. липса на кислород и опасност за живота на дънните организми. Имайки предвид, че температурите на морската вода по-скоро ще се понижават в предстоящия период, едва ли бихме могли да очакваме сериозни цъфтежи на водорасли, но това също не е изключено. Тъй като замърсяването поне за сега е точково, т.е. в една ограничена акватория, предстои да видим от предстоящата хидрометеорологична обстановка и как ще се развие предстоящата буря, на къде най-вероятно биха могли да се разпространят разпорените азотни торове, за да направим по-конкретни прогнози. Така, и сега, ако мога да помоля отново, но синтезирано, да кажем, трябва ли да се тревожим? Ще има ли екокатастрофа, дисбаланс във времето на фитопланктон, който да цъфти и така нататък? Или не трябва да се тревожим? Умерена тревога по-скоро трябва да имаме. Ние, учените от института, ни очакваме сериозна екологична катастрофа. Разбира се, трябва да се имат предвид и влиянието, което за повишеното съдържание на азот би могло да окаже на всички организми. От тревите, дънните организми, които живеят в пясъка, на морското дъно, до слабоподвижните риби, дори до всички останали риби и бозайници. Тук става въпрос за мидените ферми, които се намират в тази зона. И по-скоро тревогата се състои в това, че могат да се акумулират известни количества, които след това по хранителната верига, тъй като човека е на върха на хранителната пирамида, след храните биха могли да достигнат до нас и да доведат до проблеми в това отношение. Но пак казвам, всичко е... Да. Вашата практика, вашето наблюдение, когато се случи нещо подобно, по правилния начин ли подходи нашата държава генерално? Разбрахме, че малко комуникацията беше така изгубена в превода, тип между Министерство на транспорта и морска администрация. Правилно ли се подходи веднага да се опита да се разтовари кораба или трябваше първо да се опита да се изтегли? В това ми е малко трудно да дам оценка. Има си специалисти, които би трябвало да знаят как се реагира в такива сложни ситуации, както и достатъчно технически потенциал, за да може да се справи държавата с тази авария. Разбира се, че би трябвало да се опита да се по някакъв начин да се изтегли кораба или поне да се разтовари този опасен товар. Но
Да, виждаме и да в момента, докато говорим, виждаме кадри, които от вчера просто обикалят навсякъде и в интернет пространството. Начин, разбира се, може да се касае за конкретен проблем, но не е добър сигнал, може би, който се дава към обществото с тази неефективност. Питам ви, от гледна точка, откриваме ви във Варна. Там има подобен случай, ако не се лъжа, от 2014 за един кораб, който уж за малко засяда, уж не е много тревожно в началото. След това се получава почти малка екокатастрофа и до сега си атракция. Смятате ли, че може този кораб да се остане там? Дали имаме такава практика? Разбрахме вчера от морска администрация, че имат сериозни проблеми. Няма разписан алгоритъм, няма разписана процедура как се действа при подобни случаи. Не мисля, че няма. Разбира се, не съм специалист в това отношение, но би трябвало да има. Що се отнася до този кораб, едва ли би останал или поне в този си вид, тъй като регионът там е с така доста силни ветрове и доста силни вълни достигат до него, така че най-вероятно той би могъл да бъде разрушен в една или друга степен. Да, от тази гледна точка. Много благодарим. Дали е много подходящ за атракция от друга гледна точка. Да, концептуално не ми се връзва July Morning да посрещам и зад мене на снимката ми да има и подобен кораб. Предпочитам чистото море и изгрева. Много благодарим. Доцент Николай Вълчев, директор на Института по океанология при Българската академия на науките на живот от Варна се чухме. Нямаме тревога, по-скоро умерена така. Става дума за много използваеми, много приложими в селското стопанство торове, така че по-скоро ще си имаме цъфтеж на водорасли в близко топло бъдеще, но не и сега.